Някакъв тук ме Какво става, хора? напада Пак съм и ме аз. взе. Отново цъкаме Skywars. Опа, леле, как лохнем. Взеха ме, мамичката ти вагина така. Тебе, ако не те вземат, не знам кой друг не ме вземат. Аре, чо? Аре. Леле, как заби. Какво речал на мен ли говори, бе? Не, тук има някакви двама, бате. Сега ще го изядат. Да не е вечерния час. 2:12. Абе, тия тапаците слават ли се замерят вътре? Аз ще ги изчакам да се убият. Аре, давай скачай да играем. играем. Съм, не... Ти играеш? Той ме взе. Пак. Чакай, не скачай. Ето те, денсуй си къв си. Да, взеха ли те? Аре, скачай. О, шит. Денка. Ти спомняш си тук, кога се бихме едно време. Имало едно време. В една предна нощ. Аз батле, имам чуш, че викам, майка ми с малко ще дойше ми дръпне слушалките на озветски от гръбната. Ще ме стелт килневата отзади направо. И аз имам такова чувство, но при мен не е просто чувство. При мен е параноя, бата, не знам при тебе какво. Сега през 2 секунди си врата. Си го щупа с малко да иска. Представи си, умрях от чупане на врата. А по-тъпото е, че сам съм си го щупил. Некъв тук ми е застанал с лък, се прави на тарикат. И аз го ръшнах. На тарикат викаш. Терикат беше, бе. Терикат. Тарикат. Сега се сещам за един човек. Като чуя тази дума. И ти се сещаш за същия човек. Бандерската, леле майко, направо кръхти. Окей, аз съм... Нямам Ender Pearl. Ти имаш ли Ender Pearl, верно? Аз тук що казах, че нямам, абе ти имаш Ender Pearl. Ей. Къде я знам, имаш ли? Не знам, ама съседа ми може и да има. Сега ще го проверя. Не, защото смисъл, не сме фул хора, брате. И някои от това хъловете са свободни, не знам как да ги нарека. Хълове са. О, първото вързавате. Банда не знам... Трябват ми Ender Pearl лични ми. Намерих. На мен ми вързават. И ти ли имаш? Да, сега им... О, ябълки им, о. Имам лава, искаш ли да ти я дам? Избит. Се биеме. По средата ли си, къде си? Получавам оргазми, бате. Идвай по средата си. Чакай, събирам и тъбите. Направо се раздаде, бат. Бате, ти помни тук какви неща ми да се раздам, аз сега че чупа главите от всекъде. И сега връщат малко дет. Бат, намерих си Power 4 лук. Аз ли бе? Ти ще съм пик. Power 4 или Punch 1? Punch вече не ми трябваше, защото вече половината си по средата. Ако има тук един... Хубав меч. Бат, имам 4 пържоли. Няма да е лошо. Тук си намерих някакъв бълък. Почвам да го стрелям. Добре, така. Айде отиваме да ги бием. Така, първо да се заредиме. О, това не трябваше да пия съм. Нищо. Това. Окей. Запасихме се. Я ела по средата ми помогнеш тук за някакво... На бой! Ти ли си то, където нападна диаманта ни? Не, аз не съм напал никакъв. Обаче сега мисля да нападам. Нападаме го. О, аз го взех. Луднах каквото ми трябва, така да го кажем. Айде отиваме да търсиме хора. Аз взех другия. ДНК, май ще има дуел. Ти само стоя се подгрижда за това. Ела по средата да ти дам някакви диамантени работи. Аз съм в средата и тук що ти помогна да вземем един. Имаш ли... панталони... бутуши? Не, чакай сега, че търся някакъв. Ела ще ти дам. Не, търся един тук, трябва да има още един жив с нас. Да. Тук май. Добре, видях как префърча някаква стрела, обаче не видях откъде дева. Трябва да е някъде около теб. Трябва. Че ви ефектите колко ще издържат.
Аз докато бягам да търся човека и отделно от това... О, аз как го ви направо ти ми правим динг. Ти къде си точно? По средата обикалям на мостовете. Аз така седи и се движи. О, аз го намерих. Види го. Но отивам. На остров че ли е малко? Да, чай да... О, не, ще фелна така. Ай така. Което на мен или рендър дистанса ми е малък, или аз съм глупак, обаче не го виждам. Аре, този път да не ми О, аз го използваш убих, поинт. докато си гледа в честа, брат. Изеко. Окей. Ще се биеме ли са? Еми, айде, аз идвам средата. Нападнеш и ме курнес като мъртъв си. Нема, ето ме. Няма да е курвен. Не, копале. Аз ти казах, че си мъртъв. Генг, бенг. Взехте. Айде ги Видях. бе. Брат, ти винаги си е бати курвата с тия поженки, аз затова и аз те стрелям. Еми, то така Ти си не играе, мога- брат. Не, ти не можеш да аз- играеш играта и заради това нападаш така. Не точно, защото ти мога. В смисъл, всеки играе както можеш. Не, Същото не, е Боб. същото е с паркур. Не, Бобо, ти си На курва. твоето както удобно. Бе, знали бе? Да, добре, драги зрители. Това ще бъде всичко. О боже, драги зрители. Дуелът. Мъкве педерас. Добре, това ще бъде всичко. Абонирайте се, ако искате да гледате още такива тъпи видеа. Цъкнете лайк, ако ви е харесало. И ще ти разбил мой. Май събудих майка ми. Добре, просто спирам видеото. Чао.